Не си виновна, че не си чаровна и приличаш на голяма крава злобна. Ама спокойно, затова е фотошопа. Само не знам как ще скриеме ходота. Ядеш ли сено? Приличаш на мъж. Къпеш се само когато навън вали дъжд. Ти си лайно, не мязаш на мъж. Бегай от тука, че ми замириса на пръч. Удри! Без никаква сълчица е тая манча. Гледала ли си кеча? Ще те убия. Раз. Пускай си ми мача и да те няма. Бърдай! Направи гювеч и сипи ми ракия. Удри! Звер, бесен, иска да ма хвани. Яш, сапун и 3 кила банани. Като стъпиш и земята се разтърсва. Направо и асфалта ще изкърта.